Засилва се интересът към българско вино от Китай. Това се потвърждава и от статистиката. През миналата година има 130% на ръст в износа от България към страната. От Българската асоциация на износителите на вино са приключили три годишен промоционален проект за рекламиране на родното производство в Китай, Япония и Съединените Американски щати. Това засили българското присъствие на напитката в страните по време на важни изложения, семинари и майсторски класове. Китай за мен е, е може би пазарът, на който ние най-много трябва да се съсредоточим. Преди няколко години износа беше 1 милион и 500 хиляди литра, миналата година е над 5 милиона, Тоест виждате, че има ръст. Освен това, в Китай изнасяме вино с най-висока цена. Това също не е никак за подценяване, тъй като и самият винен сектор в България се преструктурира и се правят по-малко като количество, но по-качествени вина. Тоест, наистина китайския пазар с, неговата, с неговото бързо развитие, с това, че те не са предобедени към страната за происход, е изключително важно. Средната износна цена на българското вино е около 5 долара за бутилка пазарът в Китай е необятен и е добре винопроизводителите да погледнат към него. Браншовата асоциация има подписан меморандум с водещи дистрибуторски компании за партньорство за реализация на българско вино в Китай. В Китай е много важно да имаш добри партньори поради няколко причини. Първата е трудна комуникация, тъй като 99% от хората не знаят английски, т.е. наистина партньора трябва да е много стабилен. Сега поглед към условията, на които трябва да отговорят производителите за износ към Китай. Много е важно нали, информацията да е на китайски. Това е абсолютно задължително условие. Нали, задния етикет трябва да има информация на китайски язик. А, минава се една карантина. Тя е нали, нищо страшно, а, но това е закона и след това виното може да вече да бъде на китайския пазар. За мен най-важното условие е точния партньор в Китай, защото има и такива, които много обещават, нали, така да се случат разни неща. Доста също наши съграждани, българи се опитват да правят внос, не винаги успешен. Наистина е много важно да е проверен човек да, от срещната страна. И ние като асоциация мога да кажа, че с това се справяме добре, тъй като имаме вече много добре установени позиции в Китай. Има постоянно контейнери, които пътуват до странни, нали, от Китай за България, от България за Китай. Могат да се ползват и пристанище Бургас, и Солун, ние много близо. Така, че логистиката не е проблем. 40-45 дена пътува един контейнер. От Българската асоциация на износителите на вино допълват, че в Китай живеят 1,3 милиарда души. Годишната консумация на човек е над 1 литър. 20 милиона души редовно консумират вино, а 200 милиона го купуват за подарък. Местното производство расте, но вносът е 70%. Най-голям вносител е Франция, като заедно с Италия и Испания имат обща дял на вноса от 60%. Наред с китайския пазар, винопроизводителите се стремят да присъстват и в други страни. В никакъв случай няма да изоставяме, изоставяме вече започнатото в Китай и в Съединените щати. Според мен, може би ще се насочим и към Южна Корея, един нов за, наш, за нас пазар, но също много с много висока покупателна способност и с така доста развив вече винен бизнес в страната. Европейските пазари също не са за пренебрегване, но ако говорим за голяма стратегия, това са тези големи пазари. Винопроизводството у нас има силни дългогодишни традиции, които се ценят и по цял свят.